че има TikTok, защото когато познахте първото видео в TikTok, моите приятели постоянно гледаха там вътре в клипчетата и постоянно ми викаха БНТ-1 и постоянно ми се подиграваха. Но обаче аз си казвах, че когато аз стана по-известен, те тогава ще ме молят за нещо. Нас ни дават по всяка телевизия по БНТ-1, нали? А по БНТ-2? Според мен още не е дошло чак толкова, защото известните личности отиват в много канали, а ние сега сме само в един. И мисля, аз очаквам, че скоро ще станем известни и ще отиваме в много канали. Това е хубаво да има Facebook, Instagram и да участва в други приложения, така да кажем. И не мисля, че чак. Не, просто мисля, че е хубаво, защото така повече да разпространява. И така става поглед на телевизията, започват да го гледат в TikTok, в Instagram, започват да ги следват в предаването, започват да им лайкват видеото в TikTok. Обаче, в Инстаграм да им лайкват снимките и така. Обаче не е чак толкова хубаво да си в много предавания и да си доста известен, защото ако станеш доста известен и си всяко едно предаването, то хората ще гледат все едно и също и накрая ще им стане скучно. А всъщност ютубърите мамят нарочно и правят готини неща, за да си ги купат и да изкарват пари и да станат известни, да ги хвалят само тях, а на другите да им се смеят, че не са чак толкова измисли, както го правят, така и на мене. Аз почнах да снимам в YouTube и ми се смеят, че правят такива по-скучни видеа, защото аз не съм като Анги Студио да крещя и да ме чува целия квартал Еленово. Аз съм малко по-тиха, но и те почнаха дори да ми пишат гадни коментари, само да не казвам какви са. Тоест хейтери, а ти пишат хейтери. Да, и обаче аз им написах хаштаг без хейт. Аз искам да кажа за въпроса на Марти. Преди, който каза, че то да ти хейтват, не хейтват, защо се интересуваш? Дай, това ми е на мен въпрос. Да, тогава не пращай видеа и така нататък и си дръж на своето мнение и направо не те интересува. Обаче, все едно не са ти протили нищо. Обаче големият ми въпрос е откъде са научили да ми пишат. Откъде са научили да пишат глупости на другите? Дори съм имала коментари, където съм получавала псовни. И просто ги игнорирам и им пиша игнорирам на английски. Тоест на български го пиша. Не знам как успявам да ги превеждам. И просто се ги махам. Всъщност говоря за други канали. Ама ти не имам... Стига своите коментари. Това да ти. И това, което ти пращат, ти не им. Гледай. Те са, не знам. Арто си мислят, те така. Ама ти Арто си мислиш, дръж се на своето нещо. Не трябва. А само искам да кажа, че на мен не ми пука за непознатите хора, които ми пишат хейтове, защото те са някакви непознати и те могат да са някакви. На някакви хич не е образовани, а ми пука само за моите приятели какво мислят. Само за лошите моите приятели не ми пука, защото те нали са лоши и не са добри.